Здравейте, скъпоценни хора! Отдавна не съм правил нещо, което е като за разучаване, така че аз реших, понеже имаше запитване, видях в коментарите на една песен, словото работи в чудно в мен, как се свири, и сега искам да ви покажа така по-подробно как съм е направил. Това е малко мой вариант, добавил съм малко повече акорди, но пък така звучи по-добре. Песента е в кънтри стил. До мажор. Ще изпея един куплет и припев и после ще ви покажа точно как е свири аз. Христос, понай се греховете ми, премахна ги от моето сърце, понесе върху себе си болестите ми, грях, болест на Голгота той отне. Словото работи чудно в мен. Словото работи чудно в мен. И без значение се чувства обстоятелства, щом словото работи чудно в мен. Така, до мажор. Разбира се, може да го хванете и в този вариант. Обаче ме ми е ползвал така, така че аз се сменям. Безименния пръс. Идувам пета и шеста. Пета и шеста. Така. Имам една фигурка. Сол, ла, си. Така. Христос понесе до мажор, ла мажор 7. Греховете ми. Ре минор 7. Христос понесе греховете ми. Сега тук има сол мажор 7. Махна ги от моето. Сол мажор 7, предполагам, че го знаете, само ще ви го напомня. Първа струна първо пракче, после отивате на пета струна второ пракче и шеста струна трето пракче. Христос понесе греховете ми. Ре минор, сол 7, сол мажор 7. Махна ги от моето сърце до фа до ре. Фигурката. Махна ги от моето сърце, понесе върху себе си. Сол, до мажор 7. Скутрито на трета струна. И болестите ми. Фа мажор, фа минор. Болести, фа мажор, фа минор. Грях, до мажор. Болест на го, сол. Гота той отне. Единия вариант е. Той отне. Или. Грях, болест на го, гота той отне. Да правите тази фигура. До, си, ла, сол. Словото работи чудно. Словото работи чудно. До 7. Работи чудно, ре минор. Ме. Сол мажор 7. Словото работи чудно. До, па, до. Фигурата. Без значение. До 7. Стоятелства, до минор. Тук е до мажор. До мажор, щом до мажор, словото до мажор, сол, работи чудно в мен. Щом словото работи, сол, до панто, сол, щом Божието слово слушам аз. Повтаря се вече. Раства моята вяра, сол, мажор, седем, до панто, сол, до, и се рябам, до седем. Здравствено, до мажор, до минор, дом словото работи, до сол мен. И накрая завършва. Щом словото работи чудно, и но ла минор има тук. Мен, па, щом словото до, до, сол, до, па, до. Ритъм. От
удари надолу. Та, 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 та. Надявам се, че съм ви бил полезен. Ако имате други въпроси за други песни или за тая песен, нещо сте разбрали, може да ми пишете. Намерете му във Facebook, там имам да се пишем налично и да ви покажа повече детайли.